До какво обаче водят нарушените обещания? Нарушените обещания имат много сериозен ефект върху психиката на човека. Какво според вас се случва с човек, който нарушава обещанията си? Най-напред започва чувството за вина. И да кажем, че когато някой обещае нещо на себе си, е далеч по-лесно да се справи с това. Не успях да се справя. Не успях да спазя обещанието към себе си. Както всеки път, когато някой си обещава, че ще започне диета от понеделник и не го спазва. Или спирам да пуша от началото на годината и край, вече това е с порокът ми. И началото на годината минава. Или започвам да ходя на фитнес от следващата седмица и следващата седмица всъщност никога не идва. Някак далеч по-лесно човек се справя с чувството на вина към самия себе си.